Здравейте хора, аз съм Алекс и в днешното видео ще ходим на матча България срещу Испания. За най-големия и най-очакван матч в България. Now here is Lamine Yamal looking for the angle to have a hit. Está suavemente Rafinha, puede llegar Lamine Yamal, puede llegar. На матча България-Испания и се надявам да се снимам с Ламин Ямал, който надали ще се случи. Обаче хора, България имат един проблем. Хората, които разбират футбол, ще ме разберат. Проблема е, че футболистът Кирил Десподов ще отсъства от матча. А Кирил Десподов е капитан на отбора и защо го подценя? Защото има и други силни играчи. Но той е, може би, най-силният играч. Той ще ни е една от най-добрите цели, въпреки че там ще бъдат и Светослав Вуцов, Марин Петров и и най-важният, който играе в Висшата лига, Илия Груев, който може би и той ще бъде плюс за матча. Преди да продължим, искам да ви напомня да се абонирате за канала с камбанката и да оставите по един лайк, защото ако стигнем 5 лайка, може би 5 лайка, или най-далеко 10 лайка, ще направя втора част от някой футболен матч. Тук хора, моя аутфит естествено е с тениска на България, така само да ви кажа, че тениската е от бранд, който е китайски. Няма да го казвам името. Това май сте досетили. И отзад пише моето име с 11 номер, както сте видяли тук. И всъщност хора ще ви кажа, че ще бъдем цяла компания на този матч. Ще бъдем One eternity later. Ще бъдем общо 10 човека и доколкото знам, Матекс влог Матиас ще ходи на матча и ще бъде на същия сектор като нашия. Ние сме сектор Г. Само Левски. Какво ще да ви кажа? Да се абонирате, го казах. Хора, надявам се да ви хареса видеото и ще се видим, когато тръгваме и когато сме на стадиона, за да подкрепим нашите момчета на България и надявам се поне да имаме равенство, защото равенство не е много. Други хора казват, че според тях матч ще бъде 0-4 за Испания, за испанците, но надявам се да испанците да не се стягат, въпреки че треньорът на испанците каза, че този матч ще мисли повече, отколкото за матч с Турция. Май човека и каза, че ще бъде много по-трудно. Май не е гледал
България отскоро, защото той си мисли за 94-та. Тогава сме ясно. Но сега нещата не са толкова розови. До когато се видим, по-скоро до когато вземе първия участник. И така хора, стъпваме към стадион Васил Левски заедно с... Здрасти, аз съм Теодор. Ето го отбора, който ще бие днес. Искам да знаете само, че нашите защитници ще изпият 2 ръки и ще отрепа всеки един. Даже Ламиня малко ще го контузи на това. Не става за нищо. Между другото хора, значи, там има испанци. Там, не знам дали има Разници. Значи, Тедо е мой приятел от Ясота, от Райната. Фенове искат да се снимат с нас. И така хора, пътуваме към Васил Левски. И ще видим едни от най-големите звезди през последната една година. Ще видим и носителът на златната топка. Да. Когато се видим с другия човек. Чао. И така хора, на стадиона сме с Ники и сестра му, Марийка. Я вижте какво става тук. Нищо не се виждаме. България и Испания матч. Уточнение. Чух Ники от някъде. Матиас! Не знам. Мати! Мати! Хора, търсим Матекс влог. Матекс влог. Ами хора, до когато се видим. To Zubimendi, and that is clever. Mikel Oyarzabal! The box is loaded, he's gone for pace. Very good header away, but Cucurella fires one in majestically. And that is a brilliant ball in, and it is dispatched. Merino makes it 3. Горе-долу това беше от матча, защото второто полувреме нямаше нито един гол от Испания или от България. Матча завърши 3-0 за испанците, много ясно, защото испанците са, може би, претендент за световното. Снимахме се с българския журналист Фабрицио Романо Фифо и другия от шоу лигата Рости.